Здравейте, аз съм Шаро Хекс и благодаря на Gaming Gear BG днес ще направя ревю на геймърският комплект Sharkoon Shark Zone GK15. И така, хора, започваме първо с разглеждането на клавиатурата. Искам да ви кажа, че тя е мембранна и е с Rubber Dome Switch-ове. Както виждате, кабелът на клавиатурата не е плетен, но мога да твърдя пък, че гумата, от която е направен той, е доста качествена и няма да се скъса никак лесно. Освен това, начина за свързване на клавиатурата е с позлатен USB порт. Нещо, което доста ми хареса клавиатурата, са трите цвята на LED подсветката. Те са червен, жълт и зелен. Благодарение на Sharkoon бутона и Windows бутона ви може да заключите клавиатурата и да включите нейният гейминг мод. Освен това, с Sharkoon бутона и E бутоните вие ги правите в медийни бутони. Заедно с Sharkoon бутона и бутона за включване на LED подсветката, вие активирате мигащия ефект на самата подсветка и по този начин светлините се променят постепенно. Освен това, с Sharkoon бутона и с минус и плюс бутона може да регулирате скоростта на мигане. Сега, хора, е време да преминем и към невероятната мишка, която идва заедно с клавиатурата. Максималната стойност на DPI е 3200, като вие може да я смените на 400, 800, 1600, 2400 и 3200. За всеки режим отговаря и съответен цвят от подсветката на мишката. Както виждате, цветовете могат да бъдат син, червен, лилав, зелен и жълт. Както и при клавиатурата, така и при мишката, кабелът не е плетен, но както казах, това не е никакъв проблем. Освен това, кабелът е дълъг 1,60 и мисля, че ще бъде предостатъчен на абсолютно всеки. И както виждате, начинът на свързване отново е с позлатен USB порт. Ако се чудите откъде може да закупите този невероятен комплект, то може да го направите от Gaming Gear BG. Линк ще има в описанието, ето го и самият комплект. Както виждате, цената му е доста приемлива, 89 лева за тази невероятна клавиатура и мишка. Освен това, може да разгледате и останалите модели на Sharkoon. И това, хора, ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, оставете при коментар и да се абонирате за моят канал. Завърваме си да всеки ден. Бори чак с мен. Ще си видим следващия клип. Чао!